Александър, с какви теми, с какви трактовки участваш тук? Виждам някои елементи, които са ми познати, но най-добре е ти да ни разкажеш за твоя коментар, за твоята интерпретация. Ами от доста време вече ме вълнуват отпадъчните материали, най-общо казано. Това са опаковки от продукти, захвърлени стари мебели, всичко, което повечето хора смятат за ненужно. Аз в него откривам чар, който, разбира се, с известна намеса от моя страна, придобива един съвсем нов смисъл и звучене и визия. Серията скулптурни композиции, които ти направи от кашони, от тел, от други материали, всъщност тук я виждаме в някакъв друг вариант, в една по-абстрактна форма, или това са нови неща, които почиват на онази визия? Това са съвсем нови неща. Както казах, тази вечер най-старите са от август месец миналата година. Всички останали са съвсем нови. Те почиват, да, съвсем правилно с наблюдението. Всичко е с пълна приемственост от предишните изложби. Просто това е една от посоките, която беше заложена още през 2014 в галерия Русита. Но ако тогава бяха само снимки с минимална намеса от моя страна върху тях, тук са изцяло нарисувани. И вече съм си позволил, разбира се, да стигна по-далеч с доста повече интерпретации, доизмисляне и комбиниране. Абстракцията, как ти се отдаде? Все пак това е един много такъв земен материал, много материален материал. Аз винаги съм имал склонност и симпатии към абстрактните неща. Първите ми скулптури, които изобщо направих след завършването си в академията, бяха абстрактни, но смятам, че през целият този път, който извървях през фотографията, където бях заложил доста по-концептуален подход, сега се отразява, т.е. от една страна се връщам към стари неща, но се връщам по един коренно различен нов начин. И аз лично намирам това за доста полезно целият този път, който извървях, за да се стигне до този резултат. Интересно, комуникацията как се получи според тебе с другите двама автори? Много добре са две думи. Всеки от нас има собствените притеснения, разбира се. Ние се познаваме много добре от много години с двамата. Повечето от нещата са съвсем нови, така че никой от останалите не е знал какво другия ще представи. Но смятам, че при тази подредба и този подбор, който направихме, доста неща отпаднаха, между другото, се получава едно доста добро съжителство и допълване, понякога чисто естетически, цветово, и дори контрастите, които има вътре, допълват отделните неща. Много са различни и като медия, и като изразни средства, като визия, като тематика работите. Експеримент ли е това, което сте направили, т.е. да покажете една обща комуникация между тримата автори? В някакъв смисъл експеримент, до толкова, доколкото никой не е знаел предварително какво ще се получи, нито сме имали някаква съвсем ясна представа как нещата ще бъдат организирани в пространството. Експеримент, който според мен се получи доста добре. Дори бих казал, че предварително никой от нас не е знаел точно другите какво правят, но все пак мисля, че ни обединява нещо като, което бихме могли да наречем общ дух, някакъв zeitgeist, така да се каже, който пронизва работите на тримата, макар визуално да са и доста различни. А твоят принос, твоята тематика? Специално това са няколко работи от една серия, която е в развитие, казва се посturbanистични визии. И в нея си представям градската среда, която по-настоящем е пренаселена и много жива, в някакъв бъдещ момент, в който по някаква причина живота е спрял. Няма хора, останали са само обектите, артефакти от човешката дейност, най-вече архитектура, между които се разхождат сенки или силуети само на живи същества. Нещо като
една антиутопия, в която се коментира факта, че хората живеят по такъв начин, така се отнасят към околната среда, към природата, дори към собствената градска среда, сравнително безогледно и сравнително късогледо, което би могло да доведе наистина до някакъв момент, в който тя да стане необитаема. Но в първата картина от серията, която представлява една стъклена фасада, от която буйна растителност си проправя път навън, всъщност е дадено позитивното решение на този проблем и тази ситуация, именно, че дори след най-големия застой и след пълното унищожение на живота, живота винаги намира начин отново да намери своя път и да върви на някъде. Иво, тази изложба в този състав предлага наистина една много интересна визия. Какъв е твоя принос в тази композиция, тройна? Моите неща, така аз ги, за да ги сгубя и да ги покажа, понеже сами по себе си също са различни като медия, им дадах едно заглавие метафизика на тялото. Това е една по-стара тема за мен, която така има различни проявления. Общо взето това е едно мое така визуално изследване на душата и на това, което се крие под обвивката, която притежаваме, и вече търсейки я в различни изображения, по различен начин я изследвам. Представям тия няколко така групи произведения тук. Виждам, че се фокусираш или върху определени органи, да кажем върху очите или върху сърцето. Ами да, значи това са, как да кажа, сега не искам да бъдат свързани с някакви конкретни, как да кажа, нито религиозни, нито окултни, нали, така, да, по-скоро това са мои вътрешни, как да кажа, вътрешна хармония за нещата, които са важни за нас. И те пък дават проявления на нашите чувства, на нашата емоционалност. И по този начин акцентирам върху тях. Добре, изхождаш ли от твои състояния лични или от наблюдения на други състояния, нечии други? Най-вече от мои лични. Това е, как да кажа, нещо нормално, нали, за един творчески процес. В крайна сметка всеки автор така се центрира или се поставя в някакъв център, около който наблюдава света и обръща пак нещата вътре към себе си. Мисля, че е нещо нормално. Света през твоя поглед и обратно, т.е. обратната връзка. А зрителят има ли място тук? Какво очакваш от зрителя? Зрителя очаквам, тъй като колкото и да сме различни, ние изпитваме едни и същи или изпадаме в едни и същи състояния, изпитваме едни и същи чувства, било то позитивни или пък нещо, което ни разтърсва. Така че всеки в един момент може да премине и през тези състояния, гледайки моите произведения.